Днес ви срещаме с потомственият майстор пекар Георги Левтеров. В неговата пекарна, една от малкото от този тип в Пловдив, може да се усети ароматът на истинският домашен ръчен хляб. В следващите минути майсторът разказва за видовете хляб, историята им и дава ценни съвети. Също дядо, не съм замесал, нашата къща никога хляба не се е купувал. Всичко сами сме си правили винаги. Но ако правихме, от моя дядо съм взел 3 рецептури, аз го направих това нещо хобби. И после със своята работа, която беше основно зад граница, с моята супруга, вече над 15 години обикаляме държавите. И вместо да ходим на лов, риболов, да гледаме афилото такова, ние се забутваме в някоя пекарна с хиляди моменти, къде заплащане, къде безплатно, къде по молби. И така постепенно сме събрали над 600 рецептури за хляба от цял свят. От Владивосток до Куба. С какво е по-различен този хляб, който ти правиш? По-различен хляба си е хляб. Просто да кажем по-различно от какво. Всеки хляб си е хляб, крайна сметка, но да кажа така. Нашия хляб се прави само на ръка. Ние не използваме нито една машина. Работиме само с жена ми, нямаме работници. И нашия хляб истински занаятчийски хляб, където няма баркачки, месалки, втасателни, резачки, делилки и бог знае какво още, като технология. Нашата технология е същата, която са използвали хората преди да е станал технологическия бум на света, където са влезли машини, вече хляба става друг. От стария хляб, това сме събирали. И като какво по-различно? Точно това му е различното, че ние правим само 200 до 300 хляба на ден. Нито повече, нито по-малко. Каква е тази технология само на ръка? Е? Това означава, че хляба се меси само на ръка, сее се само на ръка, след това се оформя се само на ръка. И разбира се, единственото отклонение от старата техника е това, че ние го печем в електрически пещи. За съжаление, в момента и по законодателството малко трудно ще ни разрешат да печеме на въглища, на дърва и така нататък. Пек и по-трудно. Това е единственото, което не използваме от новата цивилизация. Другото, което е материалите, суровините, които ние използваме в хляба, ги строго селектираме. Ние не работим с готови смески за хляб. Ние сами си правиме тези смески. Сами си избираме брашната, сами ги смесваме брашната. Сами избираме самата продукция. Значи, започваме от водата до солта, а буквално е смисъл друго. В тази връзка, какви брашна използвате? Защото колко вида брашна има хората, как могат да ги различават? Брашна има много видове. Основно, разбира се, в България ги делят на бяло брашно, на пълнозърнесто брашно, пшенично, нали, и ръжено брашно. Основно брашната са доста по-видове. Само бялото брашно е примерно са поне на 10 вида. По стандарт, макар че хората знаят, че стандарта на бялото брашно е само тип 500. Мога да ви кажа, че и доброжата, което се смята за брашното, което е тип 650, тип 750, хляб доброжа, леко по-сивия хляб, той пак е бял. Това е просто по-слабо брашно. Това не означава, че този хляб не е бял. Това е бял хляб, тъй като е взет само сърцевината на самото зърно. А има брашна, като се започна от 2-0. Тоест, това е тип брашна. 2-0 е идеално чисто брашно. Какво означават тези типове? Тип 500, тип 700. Това означава процента на пепелност във брашната. А пепелност, това е остатъци от трици, от фибри и така. Това е означава. Колко по-нагоре отивате, това е пръвно пълнозърнестото брашно 1750. Ние използваме от белите брашна в българско производство. От пълнозърнестите брашна използваме както и българско, така и немско производство брашна. Но основно не мога да направя реклама на някоя фирма, разбира се, защото ще обиди пък другите, които не взимам от тях, нали, в крайна сметка. Но мога да кажа, че в България има хубаво брашно. Какви са видовете хляб, които тук хората търсят и какво съдържат те по-различно от това, което знаем за хляб? Значи има най-различни любители на хляба, разбира се. Ние сме класическа пекарна, която предлага както и бели хлябове, така и диетични хлябове, тежки хлябове, чисти хлябове. Тоест, ние не правим акцент само да правим тъмни или там супер здравословни хлябове. За нас хляба, който е направен на ръка,
правилно, с използване на правилните суровини, всички е здравословен. Включително и белия, който наскоро казват, нали, че е бил вреден и така нататък. Не мога да кажа, например, ще ви посъветвам, ако имате ваши приятелки с малки деца, да не дават тъмен хляб на децата до 3 години. Тъй като стомахчевата им още не са успели да се развият, да придобият нормална кислотна среда и черния хляб за тях им пречи. Довожда до колики, надуване и е по-хубаво на малките деца да дадат бял хляб, този вредният бял хляб. Какво представлява квасът? Квас, това са диви дрожди, да кажем, така в крайна сметка. Значи, тъй като ако вземем руското название на квас, квас е вид напитка. Нали, там го пият, само че не е пак същия квас и ние си имаме бозата, от която също става хляб. Кваса, това е така наречено да се накваси. Оттам, от древнославянската дума квасен, квасене. Взимате примерно един плод, най-простия квас е плодовия квас. За домашни ползване съветвам да го направите. Взимате един плод, било то ябълки, било то грозди, било то стафиди, даже едно шепа стафиди. Дох на топла водичка, държите ги там около 12 часа, примерно днеска до утре сутринта, най-добре 24 часа, но поне за 12. После схвърляте този плод, т.е. стафидите примерно ги схвърлят от водичката, слагате брашно, колкото вода толкова е брашно, оставате го за 12 часа. След тези 12 часа, то ще вече ще се увеличило в два пъти в обем. Ето ви дивите дрожди, дивия квас. Заквасили сме плодовете. Оттам идва самата дума квас. Кваси се не само плодовете, кваси се зърната, ръжен квас. Кваси се мляко, кизелото мляко, кизеломлечните бактерии. Оттам идва и думата квас. А думата мая е също българска дума, между прочим. Българска е старославянска дума, която означава мама, мая, мая. Мая. Що казва, че е вредно? Ами, това е последно време. За мен това е спекула, макар че аз не работя с мая, с изключение на сладкото тесто, с което аз работя. Там използваме мая, по-тежките теста, това са тесто за козунаци и нашите клиенти това го знаят. Но самите дрожди, даже латинското название, самите бактерии в кваса и в маята са абсолютно еднакви. И да се каже, че маята е вредна, е най-малко некоректно. А другото, което е, как не се крие, че всички бактерии, живи организми, особено бактериите, които казват, че са вредни дрождите в маята, те всичките умират на температура плюс 55 градуса. Когато се пече хляба в него със сърцевина, даже при най-ниска температура, температурата е плюс 90. Реално вие, когато изпечете хляба, вътре няма нищо живо. От бактерии, дрожди, които били вредни и така нататък. Какви видове месене има и по какво се различава? Видове месене има доста видове месене. Значи, например, даже арабите месят по един начин, руснаците по друг, немците трети, французите четвърти. Различни видове месене видове на хляб, но може да се раздели, като говоря за ръчното месене. Това е стил на вид на месене, стил на държане на тестото, стил на бъркане на тестото, на добавяне на вода. Но в нашата пекарна се използва основно славянския вид месене, това, което се използва в България на времето и в Украина и Русия. Какво представлява? Това са така наречени важни месени. Тоест, първо тестото се довежда до вид на каша, след това започва да се уплътнява с брашно. Докато, примерно в България, типа на месене, брашно и по-малко вода после добавяте. Малка разлика, но това трябва повече да се покаже, отколкото да се разказва. Но и въобще, по принцип, аз много не обичам да се деля с тайните на занаята. А какви са процесите при различните хлябове? Два-три примера да ми дадеш за приготвяне, за печене, за месене въобще? Примерно, колко е по-малко хляба, толкова по-малко време се пече. Но, примерно, говорим за хлябове, които са като вид консистенция. Белия хляб по един начин се пече на една температура. Пълнозърнестия на друга температура. А ръжения въобще на трета температура. Ръжения хляб е един от... говорим за 100% ръжените хлябове. Това е едно от най-големите изкуства на пекара да направиш хляб 100% ръжено брашно. Защото в ръжното брашно има по-малко глутен, по-голяма подемна, по-малко подемна сила и по-трудно мога да го накараш да стане хляб. Да не остане плосък, да се разлее. Затова ръжното брашно основно го използват консистенции там 50 на 50 и по-малко.
нали, основно в пекарните по света, но точно това е славянския, точно руския вариант направен на хляб, който е в Германия, Финландия също, в Норвегия, Латвия, където се използва 100% ръжни продукти, т.е. 100% ръжено брашно, и в тасването на хляба и самата направа понякога стига до 24 часа и отгоре. Ние правиме примерно бял хляб тортано всеки петък в нашата пекарна, който това е бял хляб с картофино пюре и мед, където неговата направа е около 22 часа заедно с печене. Толкова дълго време втасва. А това е просто, тъй като картофеното пюре съдържа картофено чисте, което пречи на втасването. Меда помага на втасването, една тънка игра между може и не може много дълго време. И става един великолепен хляб. Интересни хлябове. Правиме. В нашата пекарна се правят поне 40 вида хляб за седмицата. Като се почне, примерно, също хляб с орехи и смокини, примерно. Да, такъв вариант. Имаме хляб с кестени. Ето утре ще правим ръжен хляб с кестени. Също имаме хляб, който също много обичаме, който е с орехи с тафиди, пълнозърнен с хляб. Той е френски вариант. Хляба на кардинала. Дено, разбира се, хляб с маслини, с няколко вида варианта, с 4 вида сирена и чесън. Доста видове хляб правим. И то от цял свят. А привържени ли сте на точното количество при рецептите? 100 грама от това, 20 грама от това или всичко е наоколо? Значи, тъй като аз правя хляб доста дълго време и отдавна не използвам кантар. Това е вече, както се казва, ръка кантар. Докато, разбира се, за домашно ползване, докато не си свикнете, е задължително да си мерите рецептурите. Тъй като понякога, ето, примерно, в един, ако искате вкъщи си направите домашен хляб, солта не бива да ви прихвърля 15 грама на килограм. Ето, а се дължете 20 грама, уже хляба ще ви стане леко по-солен. Нека си 5 грама. Каква най-честата грешка, вече каза, за солта, която ако човек си пече хляба вкъщи, допуска? Основно с тасването. Основно хората превтасват хляба вкъщи или не довтасват, т.е. не дочакват, нямат търпението. Това е свързано, че примерно всяка къща има различна температура, различно време. Примерно, като в момента зимния период, в един апартамент един човек има плюс 22 градуса, в други има 27. Времето на втасване е коренно различно. При 27 часа ще му втаси по-бързо хляба, при 22 градуса по-бавно. Примерно разликата може да е в половин час, той половин час решава много неща в хлебопечението. Това е тънка игра между времето. Пекарството и направата на хляб е като медитация. Ти влагаш в него труда си, умението си и, разбира се, трябва да имаш търпението, за да излезе качествения хляб, качествената продукция. И затова и хората на времето използвали хляба не само като, да кажем, средство за хапне вечерта или за вечеря, към добавка към вечерята, като в момента в България хляба е като салфетка на масата. Така го възприемат българите. На времето хляба е централно блюдо. Най-любимото, защото е замесено, направено с любов от домакинята на къщата. А в момента това нещо е забравено, за съжаление. Вие си се подготвил предварително. Какво ще правим днес? Днеска подготвих предварително един пълнозърнен с хляб, който е направен и замесен с вода, мед, малко меласа, от тръстикова меласа, пълнозърнесто едро смляно брашно, вода, разбира се, и плодова закваска, която е направена на стафиди. Това е една от най-простите закваски, които всеки една домакин не може да си направи вкъщи. Как? Много просто. Взима се една шепа с стафиди, слага се в топла вода, поне 24 часа трябва да престои в топла вода, след това изхвърляте стафидите в същата топла водичка, която са простояли стафидите, добавяте брашно, размесвате вода стане като сметана течна, т.е. 50/50, колкото вода, толкова брашно, и оттам после оставате за 12 часа. След 12 часа, както се казва, храните. След 12 часа тя ще я взема по бем два пъти. И след 12 часа храните с малко брашно, малко вода. Колкото брашно, толкова вода. И на другата сутрин можете да печете хляба. Като в тази закваска трябва да добавите, ако примерно правите 1 кг хляб, т.е. 1 кг брашно използвате, трябва да е 30% или една трета, трябва да ви е закваската.
Този хляб разпространен ли е много с мед? Това е типично немска рецептура. Значи, това е свързано с какво? В България, за съжаление, както и всичките южни държави, е разпространен повече белия хляб. Това е Италия, Франция, Португалия, Испания, разбира се, България. Територията на бившата Римска империя основно се е ял бял хляб. И така и до ден днешен. Българският народ е белоящен народ. Докато колкото повече отиваме на север, толкова повече хлябовете стават тъмни. Ръжени, пълнозърнисти, тежки хлябове, хлябове с орехи, с добавки. Това не е за това, че те повече така го обичат. Просто по-трудно вирее пшеницата при тях. При тях разбере повече ръща, пшеницата е по-ниска, по-малко дава и така. Същото, което е хляба слимец, който е в момента известен в България. Но Германия се нарича динкелброд. Перфектно го правят още преди това, което в България 2-3 години лимеца тръгна. Нали? Това е типично такъв домашен хляб. Тоест, пълнозърнистото брашно на времето в България си го правили на всяка една или домашна, или селска мелница. И вътре в нея влизало само пшенично брашно. Никой не се е занимавал да отделя пшеницата отделно от тръща и всяка баба, пото има отдет вика, какво са събрали, включително гръста, лещата и зато и всеки хляб по селската къща е различен. А не, че бабата по различен начин го е правил. И това е основно. Добре, преди колко време сте умесил хляба и какви процедури предстоят? Значи, хляба е умесен в таса вече около 2 часа и половина, но преди това има няколко момента. Първото, което е освежен хваса, който е бил в екзотична ситуация, това е вчера. Сутринта от кваса съм направил така наречената опара на старославянски език или полутесто в рядък вариант. И след това, преди 2 часа и половина 3, е замесено и това тесто, което до сега е в таза. Какви процедури други сме направили? Разбира се, меда е добавен, добавени са ингредиенти при замесването. И сега ще го изсипваме това тесто. И ще го направим на хляб. Ето, като забележете, аз работя само с едро смлени брашна. За да ни едро смлените брашна. Много домакини използват ножове, използват ръкавици. Аз използвам обикновена шпатула. Хляба обича такъв вариант. Нежни моменти. Ето едно хубаво меко тесто, което ние ще разделим на 4 части. И сега само ще се оформи, няма... Точно така, да. И ще го оформим на кръгли, стандартни хлябове. Виждате ли как се вижда структурата на тестото, колко е едро смляно? Едно брашното, което е. Ето така, Ирина, слагаме. Може и вие да попробвате. Ето, забежете. Ето, вижте как. Вземете една топка. И ето така, вижте, отдолу пръстите да се свиват. Горните пръсти разтеглят, а горните го завиват във ъгъл. Виждате? И така топката се прави. Ако ви липне много, вземете малко брашно. Да. Ето. Чудесно. Ето така. Показвам отдолу горе, завиваме долу пръстите. Виждате ли как се забиват по средата? Правим го, малко ви липне. Ето. Ето. Задължително трябва да е на оризово сърце. Не, но това е удобство, просто за да използват, да не миете после тялата, в крайна сметка. И печката е така, която в момента печеме на времето. Са го слагали на дървени дъски, оттам на лопатата и вътре в печката. Да. Ето. Защо отгоре брашна? Това е за красота. Тъй като... И след това го оставаме да направи така наречено третично втасване около половин час. След като хляба е починал 25-30 минути, ние го вадиме и правиме разрези. Хляба тогава по-лесно се пропича
и разбира се приема една красива форма. Този вид нарязване е класически за селските хлябове почти в цяла Европа. И забележете, с днешните хлябове трудно се режат, т.е. трудно предприятията ги режат и затова вие едете основно ненарязан хляб. Т.е. режат го после на филии, за да ви от дома да го купувате, но домашния хляб е точно в такъв вариант. Изчакваме около 1-2 минути, за да може разрезите да се потворят и след това го слагаме да се пече. След като го изчакахме, го слагаме да се пече. Температурата на печене на пълнозърнестия хляб при размер на хляба до 600-800 грама, най-добре и хубавия за 500 грама за домашно ползване, е температурата е до 240 градуса максимално. И най-долната температура, най-ниско, може вкъщи да го печете на 200 градуса. Макар че най-хубавото е между средата. Винаги средата е най-доброто. В печките домашните температурата, която е възможно да развиете, е 260 градуса. Повече не може, но реално в 260 е трудна работа. Тази печка, която в момента печем хляб, развива 300 градуса температура, но не съм пекал хляб на 300 градуса, пици се пекат. Това е, ще го печем около 20 на минути. След 10 на минути може да погледнете, ето вижте как хляба се е надул, как се е разтеглил. Има да го допичаме, разбира се, той още е суров. Ето вижте зърната как са на едро зърнестото брашно, как се виждат. И хляба се пече. Време е да проверим хляба. Ето, трябва да го почукаме, да има кух звук и го сложим. Задължително е хубаво да се сложи хляба на решетка или на дървена или на метална решетка, за да може да изтива. Или на кръг, както аз съм го сложил в момента. Да, ако го сложите веднага на маса или в тава, той ще ви стане мокър. Ще се запари, както се казва. Хляба е хубаво да изтине поне половин час. На времето в България хляба е било забранено да се продава поне 45 минути преди неговото изтиване. 45 минути изтива, тогава може да се продава. Горещ хляб е било забранено да се продава, но за съжаление сега в България горещ хляб по принцип никъде не се продава. Само в някои малки пекарни, така като моята. И ето така изглежда такъв малък селски хляб. За съжаление, жалко, че вие не можете да почувствате неговия мирис, но другия път вкъщи, ако си направите сами, е хубаво да имате. Няма да го пипаме, да изтине, после ще го нарежем и ще видите как изглежда един домашен, селски, пълнозърнен хляб. Един такъв хляб, поръчен, направен без добавки, колко време би изтраял, ако се съхранява правилно и как трябва да се съхранява правилно? Най-хубаво, значи такъв домашен хубав хляб се съхранява може и до месец, може да изсъхне, но трябва правилно да съхранява. На времето нашите деди са го съхранявали в месали, в кърпи. Аз съветвам поне да е в шкаф или в хлебница дървена, където в хлебница трябва да добавите едно парченце ябълка е там да стои, която или парченце лимон. Даш. Убива така наречената картофена болест, картофените пръчици. И така кутията не може да ви се зарази. Никакви нейлони? Никакви нейлони. Аз съм противник на нейлоните и вас ви съветвам. Не знам дали ви харесва, като ходите някъде на природа, вече в България, и да си спомните детството, когато нямаше нейлони. Какво мислиш за диетите, които изключват хляб? За мен е прекалено. Много прекалено е за мен. Хляба има в него нужните съставки.
за да е нужен повече от мъжа. Тогава такъв въпрос. Най-хубавата диета и най-голямото наказание в света за свещеници е било какво? Хляб и вода. Интересно, сладба ли са? Нали хляба е вреден? Имате ученици. Какво първото нещо, което им казвате и какво не знаят хората масло за хляба? Първото, което е, аз имам два вида ученици. Едни са чираци, тези, които идват при мен да се учат минимално около 45 дена. Така наречения производствен франчайзинг на модерния тум. С други думи, те приемат занаят. Тоест, аз продавам занаят. Това са хора, като в София едно семейство вечер има собствена пекарна, в Хасково също имат собствена пекарна. Това са млади семейства, които приемат пътя на хляба и решават се. Това е живот, който пътя на пекар е доста труден. Това е, започва се, в други думи, ти нямаш почивен ден. Започва се да се работи от 2-3 през нощта и се завършва, докато свърши последния хляб. В крайна сметка, но ето две семейства вече активно работят, имат си собствен бизнес, собствена малка пекарна и дай Бог по-нататък. Вторият ми вид ученици е така наречени курсове за домохозяйки, т.е. за домакини. Хора, които идват да се научат да си правят къщи хляб. И те идват, разбира се, и малко, те идват по дума така скептично, какво може да се научи, какво може да покажат, отварят, влизат в една история, където при нас се разказва всичко за хляба. Тоест аз разказвам на тези хора не само като хляб, като вид изделие, така ще замислим, ще направим и така. Ние говорим и отделно за история за хляба, откъде той се пил, кой го измислил, видове хляб по света и какви изобретения направил човека, за да стигне до пече хляба. Колко е важен хляба в хората, включително, как се казва, и до някоя друга тайна лечение с хляб или даже гадаене с хляб. Разкажете ми някоя такава тайна. Лечение с хляб, веднага ви казвам. То освен лечение имаме и красоти с хляб. Хлебна маска за жени. На времето са правили, да, хляб и мляко. Това е отделен разговор. Разбира се, хляб е белоръжен, приятен. Примерно, ето лечение с хляб. Ако имате случайно насмърк, вземете парче 100% ръжен хляб, препечете го и просто тишете. Коя най-интересната история, която ви знаете за хляба? Една от най-интересните истории има един хляб в Германия, който се нарича пумперникел. Това е един черен хляб с много семена. На времето Наполеон, когато влиза в Германия, в една обикновена немска пекарна, още в тези времена, влиза и забелязва черните хлябове, най-важното черното брашно, което стои на хода на пекарната. И той пита, какво ще правите от това? Те му казват хляб. И той казал на френски едно изречение, което много близко до немците е, се е чул. И така си останало. Изречението той казва, че даже коня няма да ми даде този хляб. Немците го чули като пумперникел. И от така нататък всички черни хляба в Германия, които са семена, тежките се нарича пумперникел. Тоест коня няма да ми даде този хляб. А за българските хлябове, какво? За българските хлябове на времето доста хубави хлябове сме имали. Един от най-важните хлябове на трапезата са ритуалните хлябове в България. Значи нито един гостин не се е срещал без хляба и се е изпращал без хляба. Не са се женили без хляба. Обикновеният селянин преди да засее полето с това жито, те са правили ни карава и ни кръгли хлябове с дупка по средата. И първите зърна са наливали и съсипали точно през дупката, за да може през хляба да мине и пак да стане хляб. Сакрален хляб са правили. Хората са вярвали, че хляба е повече от главно. В момента нещата са по друг начин, за съжаление. На времето хората са избирали най-важното, което е хляб да има на масата. Сега вече ситуацията е друга. По света слагаме салатата, кебабчета, мезето, ракията, хляба някъде там отстрани, нарязан на фили. В нашето семейство не е така. В моето семейство хляб винаги е по центъра на масата и много даже често, защото ние правим много различни хляба, ние си избираме вечерята по хляба. Примерно, днеска съм правил в пекарната ръжен хляб, ние ще ядем риба. И ние, примерно, примерно пълнозърнен хляб, с удоволствие с пълнозърнен хляб мога да си хапна. Пак може риба, разбира се, може някоя телешко да си хапна, белия хляб, на хубава шопска салата, така. Има най-различни моменти, такива като по хляба.
Но най-различни ястия се пак. Но ние си избираме колко е по-тежко да кажем така ястието, да не кажем месото, толкова хляба трябва да ви е по-лека. Тоест лека риба, тежък хляб. Тоест тежко месо, тежко, по-леко хлебче и така. Супичката, разбира се, с боб чорбата, белия хляб, не възмем. Българи, нали? Макар че на рипа, но зърне стил лично си отива за тая цел. На много места сте бил, къде според вас хляба има най-голямо уважение към него и така най-много се тачи? Най-много уважение към хляба за мен има в нашите братски славянски народи. Беларуси, украинци и руснаци. Значи, това уважение го има при тях. Примерно какво прави българина за едно погребение? Българина за едно погребение прави напит, раздава питки, това по християнски резултат обичай. Тамошните народи даже слагат на собствената маса, когато се съберат да проводят човека, да кажат по една хубава дума за него, за него изминал живот, те му слагат една чаша, ама чашата на филе хляб. Даже ако отидете в музея на Великата Втора световна война, която те е наричат отечествена, има един музей, който тръпки може да те побие, и там има една зала, която е цялата е залепена с така наречените пахаронки на руски или да кажем, съобщението, което са написали до майката, че сина е загинал. Телеграмите на смъртта. Това е една стая, около 50 метра дълга, цялата облепена с милиона, с милиони, милиони такива хартийки. И е там е кованена маса и всеки божи ден там се налива по една чаша водка и на всяка една чаша. Това са около поне 500 чаши, се слага и парче ръжен хляб. Аз сега искам да те питам за диетите, ама след това нещо, моля ли питаш за диетите? Аз ще го размества по устрима. Значи, има хляба не само, това е естество, това е знание. Не само знание, това е довид, как да кажа, довид вярване. Значи, не просто така, хляба не е даден, не сме го измислили ние, да кажем. Няма доказателства, писмени, неписмени. Но хляб е едно от най-здравните, най-старите, как се казва, най-старата храна на човека. Точно зърното хляба е спасило човека много пъти от глад. Много хора казват в средно, като влезете в Европа, гледате много замъци има. Красиви, станали, съхранени. Там доста са си били, но замъци са състояли. Въпросът е друг, имало е глад. И когато има гладни години, слаби години, където не се ражда пшеницата, не се ражда, има глад в бедните. А богатите да се защитат и да се защитат резерва, са сторили замъци. Жалко, че във време на глада са умирали от двете страни на страните, но точно глада, т.е. глада прави това естество на хляба. Другото, което е, даже може да се каже така, че вида на хляба даже прави историята на хората. Примерно давам ви един пример. Говорим и като вид растение. Пшеница, ориз или царевица. Царевицата отнема на индианците тогава, отнема около 30 дена работни, за да може да се справят и да вадят по две реколти. В другото време са имали време да стоят пирамиди и да радват техните си управители. Ориза, Китай. Ориз, един човек не може да се справи. Не може едно семейство. Цялото село работи на оризовото поле. И до ден днешен виждаме, че китайца като се роди, той е като една малко такова болче в големия колектив. Те отделно ни живеят. Изимаме руснак или немец. Силни народи, яки народи, където какво ръжени народи. Ръща се гледа по-трудно. Тя изисква по-голямо търпение. И ето виждаме коравите народи, корава нация. И гледаме нашите, южните народи, бившата Римска империя, включително България, Гърция, Турция отчасти, тук до Константинопол. И чак до Португалия ние обичаме виното, белия хляб, хубавата музика. Имали сме време.